Колеги, завършили на семинара за България след Чернобил. Благодаря ви, че сте тук. Днес наш лектор е моя приятел и колега, професор Момчил Методиев. С него заедно на времето започнахме тази инициатива и днес той ще ни представи своята тема "Българската държава и аварията Чернобил, процес на взимане на решение, исторически контекст и последици". Момчил, заповядай. Мерси, Митко. Благодаря за вашия интерес, разбира се, дано да го задоволя. Аз при някои от вас съм говорил сравнително същата тема на един семинар в Пловдив преди, може би, седмица-две. Това, което ще се опитам да направя този път, е въз основа на два големи, не знам как се вижда, въз основа на два големи архивни фонда. Единия документите на Държавна сигурност, а другия съдебното дело, до което получихме достъп заедно с Митко Вацов, с помощта на Веселин Вучков, трябва да кажа, без него нямаше да получим този достъп. Ще се опитам да реконструирам или да потърся отговор на въпроса защо бездейства българската държава 1986 година, веднага след аварията в Чернобил. Разбира се, да отговорим на този въпрос би било малко спекулативно, но това, което можем да направим, е да потърсим отговор на въпроса какво говори бездействието на държавата за състоянието на комунистическия режим в този период и какъв е, така да се каже, chain of command, как се взима решенията в тази ситуация. Разбира се, една от първите хипотези, които на нас не се появи в главата, беше изкусително, че това говори за една имплозия на режима. Мислейки си, че 3 години и половина по-късно режима пада, дали това бездействие в една такава ситуация не говори за слабост на комунистическия режим. Трябва да кажа, че архивите не подкрепят една такава хипотеза и съответно ще се опитам да аргументирам това мое твърдение. Първо ще започна с един преглед на документите на Държавна сигурност, след това ще се спра на процеса на взимане на решения съгласно свидетелски показания, които се съхраняват в съдебното дело. После ще се опитам да се спра на един малко по-широк исторически контекст, в какъв контекст попадат тези събития 1986 година. И накрая ще се спра на или ще се опитам да направя едно обобщение, какво всичко това говори за комунистическия режим в края на неговото съществуване. Началото, мисля, че и Митко Вацов миналия път го спомена, но това, което привлича веднага вниманието в съдебното дело и около което се възникват най-много въпроси, е свидетелското показание на началника на личния бодигард, така да се каже, на личната охрана на Тодор Живков, дали е началник, не съм сигурен, Румен Ралчев, известен тамплиер в наше време, който свидетелства в своите свидетелски показания, че в един от последните дни на април 1986 година, в 11:30 часа вечерта, по телефона в резиденцията на Живков се обадил съветския посланник и е поискал веднага среща с него. Самия Ралчев се опитал да отклони предложението, като е казал, че си почива партийния ръководител, но съветският посланник е бил толкова настоятелен, че в крайна сметка е дошъл на срещата и се е видял веднага същата вечер с Тодор Живков.
По време на самата среща, на срещата не е присъствал никой друг, освен тях двамата. Както е било обичайно, е нямало дори и преводач. При други случаи преводач е присъствал на такива срещи. Но преводач, който е излязъл и е бил при Румен Ралчев, му е казал, че че нещо се е случило в Украйна и че това налага тази среща. Самия Ралчев свидетелства, че на следващия ден УБО е започнало да следи радиационната обстановка в страната, но, казва той, тъй като не е присъствал на разговора, не знае за какво точно е ставало дума. Тоест, съгласно свидетелските показания, Тодор Живков още от самото начало знае много добре за какво става дума, като имаме предвид извънредността на срещата. Очевидно очевидно става дума за сериозно съобщение, което трябва да се има предвид. Оттам нататък как реагират институциите? Потърсихме отговор, или поне аз имах високи очаквания по отношение на архива на Държавна сигурност, който се съхранява в архива на Комисията по досиетата. И бях доста впечатлен от изключително малкото документи, които се съхраняват там, посветени на тази тема. Ще ви покажа няколко от тях, иначе няма да ви занимавам с PowerPoint презентации. Това, което прави впечатление, или поне общото ми впечатление е такова, че Държавна сигурност от самото начало следи ситуацията, има възможност да реагира, но умишлено не го прави и целенасочено омаловажава информацията, която подава към така най-високите ешелони на властта в страната. Първото съобщение, което е такова специално информационно съобщение до политическото ръководство, е от 30 април 1986 година, където се казва, че радиационната обстановка е нормална и че до 3 май не се очаква пренос на заразен въздух в страната. Тоест, Държавна сигурност реагира светкавично, на време, но сякаш първото съобщение издава една неувереност как да се действа как да се действа по-нататък. В следващите дни има няколко информационни съобщения, които са посветени изключително на ситуацията с Чернобил и обществената реакция на ситуацията в страната. И тук виждате, следващите дни, казвам, до 8 май има почти всеки ден едно такова информационно съобщение и след 8 май тези съобщения престават да се появяват. Ще ви покажа в какво преливат. Тези информационни съобщения са, например, ето това, което е от 5 май 1986 година, където първите изявления в тези информационни съобщения винаги имат един оценъчен елемент. И този оценъчен елемент почти винаги е: обстановката в страната е нормална. Конкретно за 5 май не са доловени тревожни настроения и остри клеветнически и тенденциозни коментари и оценки. Много държа на това коментари, този тежък русизъм, който те много държат да употребяват в речника си, когато съобщават за това. Няма данни за създадена психоза на смут, страх и паника сред населението и едва на втора страница се появява следното съобщение. Известно напрежение съществува, съобщение за москетарите, както ги описва Митко Вацов. Известно напрежение съществува в физическия факултет при Софийския университет, където по инициатива на професор Цветан Бончев са започнати измервания на радиацията в София и получените данни показали увеличение на радиационния фон от 2 до 8 пъти, за което са уведомили и щаба на гражданската отбрана. Обясняват опитите на Цветан Бончев и неговия екип да предизвика вниманието на властите към проблема, но отново общо взето се опитват да потулят тази работа да бъде по-надолу. Сходно е така оценката и на 6 май, много подобно информационно съобщение, няма смисъл да ви го показвам. Между другото, навсякъде в тези съобщения се пише за ЧАЕЦ, Чернобилската атомна електрическа централа, место, както Атанас Кръстанов обърна внимание в Пловдив, тя се казва Владимир Ленин. Нали? Никъде не пише
атомната електроцентрала Владимир Ленин. Тези детайли, поне на мен, ми правят силно впечатление. Та на 6 май се казва как аварията в ЧАЕЦ се приема като инцидент, който може да се случи във всяка страна. Осъждат се опитите на пропагандата на Запада и особено на САЩ да злослови по адрес на съветската страна. И много по-надолу се казва: гражданите на столицата започнали масово да изкупуват мляко на прах и зеленчукови консерви. Учителки от детските градини на София предупреждавали родителите да не дават на децата си мляко и пресни зеленчуци. От аптеките се изкупувал йод за неутрализиране на радиоактивните частици. Пак това, което прави впечатление в тези информационни сводки, е едно такова замазване на проблема. Учителки в детските градини. Нали, типично за тези тип справки на държавна сигурност, такъв случай е да се съобщава: учителка с име еди коя си от еди коя си детска градина прави еди какво си. Докато тук няма такова приближаване на целия проблем, не съществува. Приблизително същото е и на следващия ден, на 7 май, където отново основното съобщение е успокоително. В основни линии населението реагира спокойно. До сега не са констатирани случаи на създаване на масова психоза и паника сред населението. И доста по-надолу вече се казва: нали, няма паника, няма психоза. На 4, 5 и 6 май в Българското радио са регистрирани около 360 телефонни обаждания от граждани, някои от които съобщавали имената и адресите си, това нали е подчертано, а други анонимно и с груб и назидателен тон се интересували главно за това каква е степента на радиацията у нас и кои са засегнатите региони от радиацията. Тоест, първоначалната оценка противоречи на това, което се казва по-надолу. На 8 май отново обстановката е оценена като спокойна, не са доловени остри клеветнически и тенденциозни коментари и оценки, и пак по-надолу гражданите от столицата и от някои окръзи масово изкупуват мляко на прах и други хранителни продукти, като трайни колбаси, всякакви видове консерви, брашно, тестени изделия. От аптеките се изкупува йод за неутрализиране на радиоактивните частици. И последното такова информационно съобщение от 10 май, като общо взето то не променя цялостния климат, с който партийното и държавното ръководство се информира за това какво се случва. В следващите, ето това е сводката от 7 май, но по-нататък тези информационни съобщения преливат в въпросните обзорни оперативни сводки, които се готвят всяка седмица. Те се издават от Централното информационно организационно управление към МВР, което е част от структурата на Държавна сигурност. То обобщава, грубо казано, всички данни, които се получават по линия на Държавна сигурност, и сумира тези данни, какво се е случило през седмицата, и съответно ги изпраща по-нагоре, като информира властта какви са настроенията в страната. И тук е много впечатляващо, че само в една единствена обзорна оперативна сводка Чернобил присъства на първо място. Във всички други проблема с Чернобил е, как да кажа, малко разговорно забутан, малко по-надолу. И това е всъщност това е въпросната оперативна сводка, която покрива периода 5-11 май 1986 година, и където се казва, че обстановката в страната беше нормална. По повод аварията в ЧАЕЦ имаше само отделни клеветнически и тенденциозни изказвания, няма признаци за масова психоза и паника сред населението. Коментира се недостатъчната официална информация, всички тези неща, но общо взето посланието е доста успокоително. Следващите оперативни сводки, вече Чернобил не се намира на първо място. 12-18 май вече този проблем отново е споменат и присъства, но на второ място от темите, които са засегнати в сводката. Все пак в него се казва, че сравнително голям брой от коментариите, особено в средите на интелигенцията, съдържаха критични бележки, че компетентните органи са закъснели с информирането на нашата общественост за случилото се в Чернобил, което довело до масово слушане на емисиите на западните радиостанции.
По тази причина, публикуваното на 7 май, нали, това е за първи път официалното съобщение за това какво се случва, съобщение, се приело с недоверие в условията на вече изградени под влиянието на западната пропаганда версии. Имало противоречия, нали, се оценява, че има противоречия в съобщенията, което пък създава несигурност в обществото. В следващите седмици всички такива обзорни оперативни сводки, те се връщат към един нормален ритъм на работа, където 9/10 от случаите на първо място стои проблема с така наречените хора с възстановени имена. Нали, възродителният процес, ще се върна към това, е централният проблем, около който трябва да бъде мислено всичко останало. Говори се за обстановката в Полша редовно. Има така, обръща се внимание на проблеми в икономиката, автори на анонимки, младежки субкултури като хеви метал и всякакви такива проблеми. Има един абсолютно невероятно съобщение, как известен вирусолог, на който чак ми е неудобно да му кажа името, защото е супер известен и до ден днешен, се опитал да внесе незаконно вируса на СПИН в България. Тя си разказва сама. Тя разказа ли си? Аз това не съм го чул. Наистина, това е невероятна история, нали? Разбира се, че си това незаконно да внесе вируса на СПИН, нали? Как отиваш в чужбина и си докараш вируса на СПИН? Колко трябва? И така. Да. Така, т.е. като цяло впечатлението от тия оперативни сводки и въобще информацията, която е подавана от Държавна сигурност към по-горните нива, създава впечатление за омаловажаване на информацията, което лично мен ме изненада много, тъй като съм виждал много други оперативни справки, където нещата са много по-подробно разнищени, обяснени с имена и всичко останало. Няма да се спирам подробно на реакцията на УБО. В същото време УБО, Управлението за безопасност и охрана, реагира изключително ефективно. Митко Вацов миналия път се спря на това. Единственото просто за уплътняване, което мога да кажа, е, че всички заместник началници на УБО в свидетелските си показания посочват, че най-късно до 2 май са били повикани от Кашев и са започнали веднага работа по случая. По-конкретно Бончо Бончев, заместник началник, казва, че е извикан успешно в УБО на 2 май и на 3 май са започнали ежедневния контрол на храната, която се дава на партийното ръководство. Друг заместник началник Славчо Михайлов също е извикан на 2 май. Началника на химико-бактериологичната лаборатория на УБО Христо Петров е извикан по телефона от Кашев още на 1 май. И Кашев е началника на УБО, е поискал веднага да се види с него. Така че УБО, за разлика от другите управления на Държавна сигурност, реагира светкавично и започва цялото това замерване на всички хранителни продукти и на всичко останало, което Митко Вацов миналия път го обясни много, много подробно. Какво знаем за взимането на решенията съгласно свидетелските показания, които се пазят в съдебното дело? Аз лично, това, което също беше отбелязано, което е много важно, е, че постоянната комисия е съставена от заместници. Заместник на министър-председателя Григор Стоичков и заместник на министъра на здравеопазването Любомир Шиндаров. Тоест, отново по-горните нива се опитват да се освободят от тази отговорност и да я свалят към по-ниските нива. Григор Стоичков, Стоичков и Шиндаров са двамата, които са осъдени по това дело 1991 година, по простата причина, че само техните подписи стоят под каквито и да било решения, които са взимани. Григор Стоичков казва, че не е бил информиран за срещата на русско-съветския посланник Греков с Тодор Живков.
И в неговото свидетелско показание има нещо, което аз лично изключително се впечатлих. Той казва как Атанас Малеев, началник на Военно-медицинска академия, но така да се каже от широкия кръг на Тодор Живков, дошъл при Стоичков с предложение, нали, била получена информация, че под натиска на Зелената партия Германия искала да се освободи от голяма партида сухо мляко и били готови да платят на който вземе тази партида. И съответно предложението към Стоичков е българските власти да закупят тази партида сухо мляко и да го унищожат. Отначало първото нещо, което предлага Малеев, е да го хвърлят някъде в южната част на Черно море, след това да го заровят в някакъв рудник, но така или иначе идеята е да се вземат парите за това заразено сухо мляко. Стоичков в своите свидетелски показания казва как той е отказал, но това, което за мен поне направи много, много голямо впечатление, имайки предвид, казва той, че те могат да поставят този въпрос пред Тодор Живков, лично, защото те се виждат с Живков, нали, Стоичков е предложил съставяне на експертна комисия, която да се занимае с предложението и естествено експертната комисия в последствие отхвърля тази идея. Самия Стоичков казва, че е подавал информация към Министерски съвет. Дали тази информация е достигала до Централния комитет на партията, той не може да каже. Лично той бил говорил със съветския посланник Греков, който е казал, че мерките у нас са правилни и достатъчни, но и че сякаш се шуми повече от необходимото. Тоест, общото впечатление от свидетелските показания на Стоичков е, нали, той сякаш върши някаква работа, но много повече е притеснен от това някой да не го накисне пред Тодор Живков по един или друг повод, отколкото да се вземат някакви разумни и необходими мерки по отношение на хората, на обществеността. Георги Атанасов, който, нали, е един от водещите функционери, министър-председател от юни 1986 година, общо взето потвърждава този начин на взимане на решения, като казва, че самият той информирал Тодор Живков на 7 или на 8 май, по време на откриването на Пловдивския панаир, че града е замърсен и трябва да се вземат мерки. Не си спомням точната му реакция, казва Георги Атанасов. Тоест отново, нали, съобщенията към Тодор Живков, поне според свидетелските показания, вървят, нали, по един такъв изключително неформален, да не употребявам друга фраза, начин. Така, същото потвърждава и Благовест Сендов, като ръководител на Българската академия на науките, който казва, че на една вечеря е информирал лично Тодор Живков за горещите частици и за проблема с горещите частици, като казва Сендов, след това Тодор Живков в разговори се интересувал от възможните последици, но само това, нищо повече. Така, Гриша Филипов на свой ред пък казва, че реакцията на властите е била съвсем достатъчна. Казва самия той, че самият той е родом от Украйна и че самият той малко след аварията е посетил Киев и му е направило впечатление, че там не са били взети никакви мерки, съответно не смята, че е било необходимо в България да се взимат каквито и да били мерки. На свой ред Тодор Живков е разпитан, като общо взето отрича всичко. Или по-точно казва, че цялата реакция в една такава ситуация не е работа на партийното ръководство, а е работа на Министерски съвет, на правителството, поради което на него нищо не му е докладвано и той не се е интересувал, защото това не му влиза в работата. Включително казва, аз също нямах пълна информация и бих казал, че съм пострадал най-много, тъй като по това време ходех по Балкана и съм дишал същия въздух и съм пил същата вода. Доколко това е вярно, си спомняте, когато в миналия път разказа много подробно какво правят всичките лаборатории на УБО за здравето на партийната номенклатура.
Самия Живков отрича да помни среща, да е имало среща с съветския посланник, както и отрича да е изпращал Кашев на среща с министъра на здравеопазването на 2 май. Тоест, общо взето всички замесени лица, грубо казано, се опитват да измият, да се освободят от отговорността, като нали, я прехвърлят обикновено на по-ниското ниво. Доколкото върви някаква информация, тя върви много повече по неформални канали, на вечери, на обеди, на крак по време на откриването на панаира. Има едно видимо бягство от отговорност и стремеж за запазване на позицията. По-скоро страх от това как би реагирал партийния и държавен ръководител, ако до него достигнат някакви новини, отколкото реална загриженост за населението в тази ситуация. Така, какво е състоянието на държавата? Разбира се, друг въпрос, който е важен, или може би, ако мога да отворя малко темата, какъв е историческия контекст, в който се случва аварията в Чернобил. Тук вървя така общо взето плътно по книгата на Румен Аврамов "Икономика на възродителния процес", където той общо взето много ясно показва, че държавата 85-86 е в доста добра кондиция. Включително, нали, и това, което се забелязва и по други документи, е, че възродителният процес е причина за една изключителна мобилизация на целия държавен апарат и преди всичко на службите за сигурност. Това намира израз включително с увеличаване на бюджета на силовите ведомства с 1/3, 85-та и 86-та година. Всъщност възродителният процес е темата, която привлича в най-голяма степен вниманието на партийното ръководство. Всичко друго е подчинено на този проблем след 85-та година. 86-та година, приблизително по времето на Чернобил, се случват няколко събития, които също имат отражение или поне биха обяснили отчасти бездействието. 13-тия конгрес на БКП се провежда от 2 до 4 април 86-та, преди аварията, но на 8 юни 86-та се провеждат парламентарни избори, колкото и те да са фиктивни. Все пак те трябва да отчитат някаква, нали, увереност, сигурност, ако мога така да се изразя, на режим. Изкусително е да мислим преустройството като фактор, който оказва влияние, но сякаш преустройството към този момент или перестройката, обявена от Съветския съюз, все още не е фактор, който да има огромно въздействие върху ситуацията. Имам предвид, че Горбачов идва на власт март 85-та година. Още същата година той обявява преустройство, но същинските контури на преустройството стават ясни през януари 1987 година на януарския пленум на КПСС, когато общо взето става ясно, че, нали, в последствие на Запад, нали, започва да се говори за така наречената доктрина Синатра. Нали, всяка държава си върви по собствен път, нали, откъдето идва тази фраза. Но към 86-та това все още не е ясно. Значи ясно е, че има нов, различен ръководител на Съветската комунистическа партия. Ясно е, че той нещо иска да прави, но все още не се знае какво точно иска да прави. И според мен тази несигурност на всички по веригата нали, едно от централните променливи, които би трябвало да се имат предвид, когато търсим обяснение за цялостното бездействие на българската държава. Снишаването, нали, този израз на Тодор Живков, той идва едва 87 година, когато вече е ясно за какво става дума. Икономически също не можем да говорим, че 86-та година е драматична. Вярно е, че септември 85-та година има едно повишение на цените заради така нареченото засушаване, но нали, следвайки отново Румен Аврамов, 86-та година вече се забелязват някакви негативни последици в икономиката от възродителния процес, но
в икономически план икономиката сякаш е относително стабилна в този момент. Така, накратко, това, което се опитвам да кажа е, че нали, един такъв по-широк поглед показва, че държавата е способна и специално 85-86 година го показва много ясно, че тя е способна на една изключителна мобилизация. Нали, възродителният процес е, нали, пак Румен Аврамов го казва, активна гражданска война, но това е една изключителна мобилизация на всички служби, не само на цялата държавна администрация, но и на всички служби за сигурност. Тоест, ако иска да реагира, държавата би могла да реагира. Има ресурсите, за да го направи. Нали, ако трябва да обобща, не ми се струва вероятно, че можем да говорим за имплозия на режима, по-скоро говорим за едно пълно бездействие в резултат на една свръхувереност, че нали, че те са, така да се каже, непоплатими. Две думи за действащите лица, просто за да можете, опитах се да си ги представя, да си ги представя. Леонид Греков, потърсих информация за него. Поне на мен ми се струва, че той си е представител на Старата гвардия на съветския режим. Преди да дойде в България, той е бил втори човек в Комунистическата партия на Узбекистан. Там е свален поради някаква афера, свързана с корупция, и след това е изпратен в България. Нали, това са информациите, които мога да намеря. Нали, не мога да направя някакви по-задълбочени изводи, но сякаш, нали, изпращането му в България по-скоро е признак за някакво понижение, отколкото за повишение. Интересен, разбира се, е личността на Илия Кашев, началника на ОБО, който поне неговите съвременници и подчинени го описват като един доста посредствен човек, но изключително лоялен на Тодор Живков. Самият той няма завършено средно образование. Оглавява управлението за безопасност и охрана още от 1968 година до смъртта си на 28 септември 1986 година. На 28 септември той отива със съпругата си в Хисаря на почивка, затваря се в една от хотелската си стая, вади притежавания законно от него пистолет и се гръмва. Като разбира се, изкусително е да започнем да мислим, че това има някакво отношение към аварията и по-конкретно бездействието на властите по време на Чернобил, но в едно свидетелско показание Тодор Живков, спомените си Тодор Живков по-късно казва, че малко преди да го пусне в отпуска, той е обсъждал с Кашев възможната му замяна с друг човек за шеф на ОБО, т.е. Нали, обяснението, доколкото отново хипотетично, моля? Сякаш е в съвсем друга посока. Какви са последиците? Няма да се спирам в подробности, но все пак не мога да не кажа, че цялата тази ситуация, според мен, разрушава в много голяма степен доверието на обществото към властта. И това започва да се вижда в събитията в Русе на следващата година, 1987 година, където вече започват първите големи протести срещу режима. Аз съм много впечатлен, когато казах, нали, че режима се чувства свръхуверен, 1986 година, от филма "Дишай", епизода, който на мен ми прави винаги най-голямо впечатление, когато се събират хората да протестират пред градския съвет на БКП в Русе и пред тях излиза партийното ръководство. На партийното ръководство им носят един мегафон. И те в продължение на 30 секунди се чудат този уред как работи, къде се включва, какво трябва да направим с него, за да почнеш да говориш през този мегафон. Искам да кажа, и нали, поне аз това го разчитам като такъв знак нали, ти се изправяш пред хора, пред тълпа от хора и въобще не знаеш как да реагираш, което за мен е белег точно на такава
свръхувереност много повече, отколкото да подозираме някаква неспособност или слабост на държавата да може да реагира. Така. Тоест, насочвам се към едно обобщение. Според мен, и пак ще го повторя това, не може да се говори за имплозия, не може да се говори за слабост. По-скоро можем да говорим, че държавата 86-та година е в добро състояние, сравнително добро състояние. Тя има ресурсите необходими, ако иска да реагира. Самия факт, че не го прави, е по причина на това, че конкретно Тодор Живков от самото начало се отнася с пълно безразличие към цялата тази ситуация. Въпросното бездействие е много повече белег за пълната безотговорност в тази ситуация от страна на режима, отколкото за неспособност да взима решение, ако иска да взима такива решения. И само като заключение, тъй като за мен този извод кореспондира с един друг извод, който го има в литературата, в социологическата литература, когато се обсъжда края на комунистическите режими в Европа, съществува идеята т.е. съществува делението между така наречените бюрократични режими, които съществуват в Централна Европа, и така наречените патримониални режими, като пример за които е посочена, общо казано, Централна Азия, Централно-азиатските републики. България в тази класификация попада в така наречената полупатримониална държава. Патримониалната държава, това е една класификация, която тръгва от Макс Вебер, според която решенията не се взимат както се взимат в една модерна държава от една ефективна бюрокрация, те се взимат по неформален начин и са в голяма степен зависими от личността на държавния ръководител в конкретната ситуация. И съответно, според тази класификация, патримониалните режими съхраняват властта на старите елити, докато в бюрократичните режими комунизма се срива и изчезва. Комунистическите партии изчезват напълно от политическата сцена. От тази гледна точка, аз от това, което чета в тези документи, трябва да кажа, че се съгласявам с тази класификация, където България е описана като полупатримониална държава, в която решенията се взимат изцяло по личната воля и до голяма степен произвола на първия държавен ръководител. Самия факт обаче, че никъде няма записано никакво негово решение по този въпрос, е една от причините това дело, обвинението за това бездействие никога да не бъде повдигнато спрямо него, въпреки че по време на самото дело има такъв опит. Добре, благодаря ви. Това беше. Интересна ти е гледната точка. Това, че аз не съм много сигурен, че начинът, по който те действат, издава сила. Когато ти криеш една потенциално опасна информация, това не е свидетелство за сила. Приемам, че всичко се насочва към върха на пирамидата. Приемам, че може би долното ниво гледа как да се представи по-добре пред върха, как всичко стига до Живков. Сигурно той е по някакъв начин дал знак или пък не е дал знак да те направи нещо повече. Но това не обяснява защо не се прави нищо или защо се прави много по-малко, отколкото се прави останалите източноевропейски държави. Потенциалното обяснение е, че е дошла една интифада от Москва, тая интифада, ако е дошла, ще да бъде същата ГДР и на другите места, пък доколкото чухме от Митко преди една седмица или там Вели, нещата не са чак така, ако правилно си спомням. Така че за мен въпросът продължава да виси.
Аз не мога да го дам отговора, разбира се, тъй като не съм толкова потънал в тая проблематика като вас, но това ми се струва, че си заслужава да се позамислим. Ами, аз много съм мислил, разбира се, по този въпрос и как да кажа, това, което аз ви представям като някакво заключение, то върви срещу първоначалната ми хипотеза. Но колкото повече ги чета тия документи, толкова повече ми изглежда по начина, по който го казах. Разбира се, това, което не отбелязах, но което ми се струва важно. Това обяснение, нали, популярното обяснение, да не злепоставяме Съветския съюз. Не точно такова, но все пак за мен обяснението е, че Тодор Живков не знае какъв вятър духа, да го кажа по този начин. Духа от Съветския съюз. И това е причината за цялостната неувереност. Леонид Греков, така като го гледам, също е такъв тип човек, който не знае този Горбачов в Москва, що за птица е, откъде се е появил, какво смята да прави. И съответно не е ефективен посредник поне така ми се струва, не е ефективен посредник между съветското и българското ръководство. Още повече, че няма данни за някаква интифа, както ти казваш, от Съветския съюз, нещата да се потулват. Тоест, това, което казвам е, че държавата, ако иска да реагира, има ресурсите да го направи. Но ти си прав, разбира се, да кажеш, че омаловажаването на всичко това е белег на, аз не би го нарекал слабост, би го нарекал белег на неувереност. Аз не казах слабост, аз казах, че не говори за сила. Да, точно така, да. Аз може би фактологично да допълна. Те гледат да се отърват от темата Чернобил от върховете като от горещ картоф. Може да допуснем, че и Тодор Живков така е направил, поне според показанията му, той каза, това е работа на Министерския съвет. Той го е фърбил надолу. И той го акцентира това много пъти. Да. Но може абсолютно достоверно да се покаже, как примерно. Първият, който прави заседание, е Радой Попиванов, тогавашния министър на здравеопазването на 2 май. В това заседание той прехвърля горещия картоф на заместника Зашидов. На 4 май Георги Атанасов прави разширено заседание на Министерския съвет, на което прехвърля картофа на Стоичко. Сега се сетих, като го показва това с заместниците Момчил, че на тези първите заседания присъства генерал Петър, който е шефа на гражданска отбрана, обаче секретар на комисията, правителството става генерал Султов, който не го заместник. Пак заместник. Значи непрекъснато на всички нива картофа се хвърля колко се може по-надолу и в страни. Значи просто аз смятам, че проблема е в Тодор Живков и умишленото му бездействие и абсолютно безразличие към тази ситуация, което се отразява на цялата верига надолу. Никой не иска да се занимава с тази тема. Да, заповядай. Аз да го питам, реално това не е поради някаква некомпетентност и неразбиране на материята от хората, които са на ръководни длъжности, от една страна, и от друга страна на страха на хората, които всъщност са били достатъчно компетентни и са си давали сметка за това да изразят какво наистина смятат и колко е сериозна ситуацията, защото не са били сигурни това по какъв начин ще свърши за тях. И заради това никой да не е искал да предприема нищо, защото ако Тодор Живков смята, че това, ако се предприемат действия, би означавало, че се признава, че Съветския съюз по някакъв начин се е провалил в тази ситуация, все едно е някакъв вид измяна и Помога, представяйте се. Да, прощавайте, Мирена Костова от Софийска платформа, абсолютен, идвам да науча нещо ново. Нямам експерти. Да, благодаря много. И ние сме си ги задавали тези въпроси. Как да кажа, аз просто сравнявам с това, което се случва предната година по отношение на българските турци. Значи това е наистина така гигантска мобилизация на всичко, на целия държавен апарат. Аз би го нарекал спокойно ресталинизация.
което е мобилизация на целия държавен апарат, който успява да, нали, да смени имената на 800 хиляди души в рамките на 2 месеца, което е огромно усилие. Тоест, ако искат, могат. Но след като не го правят, значи не искат. Това, което ми прави също впечатление, Държавна сигурност реагира, нали, това съобщение на 30 април. На 30 април те вече пишат записка на Тодор Живков лично до него и му казват: има авария, има взрив, повишена радиация, в момента няма проблем, след 3 дена се очаква да видим какво ще стане. И след като на 30 април са реагирали изключително ефективно, следващите дни, първите дни на май, започват да замитат. Нали, първото изречение е оценъчно. Обстановката в страната е нормална. И след това 350 души са се обадили в радиото и са си казали имената и адресите. И са започнали да задават въпроси. Тоест, аз поне прочитам тия справки като умишлено неглижиране на информацията, защото те не знаят какво да правят тази информация. Да, съгласен съм с оценката, че е възможно да се търси обяснение в това, че, нали, не трябва да злепоставяме Съветския съюз. Вариацията на това е това, което казах, нали, че просто не знаят какъв вятър духа от Съветския съюз точно в този момент. Но общата ми теза е наистина тази, че ако искат, могат, но не го правят. Петя Александров. Петя Александрова, едно повърхностно впечатление, което ми направи от първите документи, тази промяна на глаголното време, в което те говорят в началото, в така нареченото сегашно историческо, както ние го наричаме, като отчет, който могат да поемат лична отговорност, а след това минават в преизказното, че някъде в физическия факултет се било направило, коментирало, вече не присъствено, а с точно от гледна точка на прехвърлянето на картофа някъде другаде, ние сме чули били нещо ставало там. Но вече другото глаголно време би носило по-голяма отговорност. Там това става, това се... А така има отстранението на... някъде витаят едни неща, обаче не са много ясни. И понеже 2 документа, докато ги четях, ми направи впечатление това преминаване, то е някаква позиция на пишещите документи, нали, към кое те се отнасят като че от собствено име го казват и към кое вече ние там сме чули някъде нещо. Радев не е този, който си мислите. Не, аз благодаря много за този коментар. И Фъти Димитров. И Фъти Димитров. Само секунда, извинявайте. Аз защото също много се впечатлявам от това с учителките. Значи, другите обзорни справки, ако ви ги покажа, нали, младежи от Враца слушат хеви метал, имат неофашистски прояви и всичко останало. Нали. Там нещата са в конкретно. 2 младежи, членове на Комсомола, направиха опит за бягство. Там нещата са в конкретика. Родени, година, еди какво си. Всички тия данни ги има. Учителки от детските градини предупреждавали майките да не... И нищо няма за тези. А учителките, нали, в детските градини са най-беззащитните. Нали. Кой ще седне да ги... Искам да кажа, че ако искат да им изкарат имената, ще ги изкарат. Си струва да направиш проверка по това, което Петя каза. Наистина казвам, че при изказването на поколение често играе ролята в дубитатив, т.е. на усъмняване в това, за което се говори. Тоест, когато говорят за противни деяния, те минават в точно така при изказване на поколение, за да подчертаят, че не се идентифицират с тях. Имаше кавички, заразени кавички. Да, заповядайте. Професор Георги Куджиев, аз съм пряк свидетел на тези времена и на тези дейности.
Много пъти съм дал интервюто и съм писал за това. Сега, основният въпрос, защо така се е реагирало, аз нямам никакво съмнение, че това е било, напроси ви казвам, по нареждане на Москва. Да не се говори, да се научи. Това беше политиката на Съветския съюз, много ясно изразена. А защо в другите страни е имало по-голяма свобода? За мен го казва един израз, който е съвсем не е академичен. С извинение, израза е, когато Москва тръгнат, в София се разсират. Ние бяхме най-така... Най-близки сателит на Съветския съюз. Много точно сте забелязали, че никъде не се нарича тази централа Владимир Ленин и никъде не се споменава това, че 1985 година тази централа е първенец в социалистическото. Първенец в социалистическото съревнование между централите в Съветския съюз, наградено там са от Ленин и някои други. И по принцип тогава Съветския съюз цареше едно злорадство относно това, че първата голяма авария беше станала, атомна централа беше станала в Щатите, при Майрала, 1979 година, което им даваше основание да говорят, да ги вижте тия на Запад, ние, нашата напреднична технология и прочее. Тази авария изведнъж срути, може да срути увереността в съветската ядрена технология. Сега, относно компетентността, имаше въпроси там от малата дама. За компетентността ще ви кажа един факт, който струва всякакви твърдения, че тогава хората са били компетентни. Този член-кореспондент Шендеров лично го чух в началото на май по телевизията да използва израза радиационния фонд. Човека няма представа какво е фонд, и за какво говори. Според мен това показва тяхната компетентност. Сега, аз съм сигурен, че управляващите са имали много ясна картина какво става след Чернобилската централа, защото в Западна България, северо-западна България, включително при нас от Козлодуй, и аз лично можех да приемам телевизионен сигнал от Белград. Радио-телевизия Белград. Звук и образ. И това можеше да го правят голяма част от населените места в този район. А те още на 28 април съобщиха за тази авария, показаха снимки от отклонения американски спътник, който заснема разрушеният блок. А в следващите дни показваха карти с движението на радиоактивните облаци. Показаха евакуацията на техните студенти от Киев, замърсеният самолет, който кацна в Белград, как ги събрахаха и ги обяха в зони. И по-нататък цялата информация за движението на радиоактивните облаци с прогнози, с цитиране на известни авторитети в света. Така че ние много добре знаехме. Дойде всички, разбира се, но аз поне живеех на много висок етаж, на 9 етаж. Имах една антена 3-4 метра, може да хвати. Но нямам никакво съмнение, че това е било известно. Сега, нещо друго има. Това, че е било известно, но не са се осмелили да вземат никакви мерки, следвайки ясно указанието от Москва. Но не всички. Все пак стана известно, че тогава, мисля, че лично генерал Тогледжур, министър на отбраната, е наредил да се вземат мерки в системата на армията, да се спрат учения, да спрат войскови маршировки, дори се спомням, да се изпарява месото, преди да се даде храна. Така че
Това показва, че върховните етажи много добре са били информирани. Тя отделен въпрос е, че само армията са се усмелили да приложат някакви мерки. И другото, което е, не само, за съжаление, тази първа вълна на облъчване от замърсените въздушни маси и последствие от замърсените зеленчуци, ранни плодове и нататък, и мляко, и сирене и прочее, връхлетя България, но поради невземането на мерки за събиране на замърсения фураж и по-нататък използването следващата година, вече някъде зимата, пролетта, когато почва да се използва. Имаше също втора много такава тежка втора вълна на последствие. Иначе, тогава работих в атомната централа, тогава се правиха измервания от дозиметричния отдел. Постоянно правяха се обстоятелства отбрана, ежедневно се докладваха, някакъв щаб имаше организиран. И не допускам, пак да кажем, не допускам, че информацията, че не се имали пълна информация от проверка. Изобщо напълно го заявявам, че не е възможно това. Не, аз се надявам да не се остана с грешно впечатление на това, което съм казал. Правилно, всичко. Да. Точно го обясних аз. Казвам, моето впечатление на това ще се дете. Защото Димитър Лацов миналия път ги очерта тия неща и аз не исках да се повтарям. Абсолютно, те действително имат целият обем информация. Значи, всеки ден, и това в съдебното дело се вижда много ясно, всеки ден има измервания на радиационния фон. Знаете всичко, което се случва. Аз просто тук се фокусирам върху данните, които Държавна сигурност подава за това какво знаят хората и как реагират. Това, което мене ме впечатли специално по отношение на фуражите, не успях да го кажа. В началото на май има едно съвещание на МВР, ще ви излъжа точно, трябва да го намеря точната дата. Съвещание на МВР, където общо дето позивната е за обща мобилизация на целия МВР, работата на МВР в икономическия сектор. Петя, после трябва да ти покажа нещо за един режисьор, Киряков пише там. Но това, което мене ме впечатли е, че целта на цялата тая мобилизация, включително, е да се положат всички усилия, да се събере реколтата изцяло, да се засеят есенниците. Искам да кажа, че има дори идеята да се мобилизират, за да съберат повече, колкото се може повече от реколта. Да. Колеги, други? Има ли някакви данни за това, които всъщност са давали някаква гласност на темата, да са били потискани, по някакъв начин преследвани и репресирани за това, че говорят и да информират? И аз, ако мога да допълня, Добри Джурев, Архива на армията. Не, ако има интифа от Москва, той едва ли би си позволил. След като си позволява, има ли някакви последици? Те няма да са тежки, очевидно, но нещо да има. Тук ти за Добри Джуров, Веско питаше, разпитван ли е по дело? Добри Джуров не съм видял да е разпитван, да. Делото избирателно. Значи със сигурност генералитета, Добри Джуров и другия важен съд, шефа на ТИЛ, началника на щаба на ТИЛ, не са разпитвани. И това е много странно, при положение, че те са подпомагали тези, които аз наричам москитарите, и съответно полковниците, доктори от съвременната. По някакъв начин са изолирани.
Иначе Добри Джуров в първата фаза действа, имам предвид май месец 86-та, действа съвсем директно, издава плътни указания, по-точно неговия заместник Съвет ги издава за това как да се правят войниците, да издаят месото, да ги скисват сиреното и така нататък. Много подробни указания, които при това не им пише гриф поверително, за да може хората, офицерите да ги разпространяват и по семейството си. А вече през май 87, април-май 87, когато е вторият пик, така наречен, на нарастване отново на заразите на радиацията в храните до и над нивата от май 86-та, тогава той отново издава указания и този път ги разпраща до всички ведомства, до МВР, до Министерството и така нататък. И тогава Стоичков скача срещу него брутално и започва да прави доноси пред Министерски съвет и пред Политбюро. Има запазени такива директни оплаквания. Как не ги е срам те от армията и бунят нещата. Резултатът е, че докато се случи някаква развръзка, ще кажа каква е тя е смешна, той пикът минава. И юли мисля беше, или края на юли, и това беше един съвместен доклад на Джуров, Стоичков и Панев, в който те сякаш са те смирили. Поръчали си, да стига край, ама той свърши и поглед. По този въпрос за мускетарите, нали, защо не ги дали са репресирани, не са репресирани пряко, по-скоро се опитват да ги заглушат, така че да нямат публичен излаз и съответно информацията им да не достига до по-високите нива. Аз също съм си задал този въпрос, нали, ако примерно това нещо се беше случило, да речем, 50-те, края на 50-те години, в най-добрия случай щяха да ги убедят. Вероятно много по-лоши неща щяха да им се случат. Не го правят в този момент, но ги заглушават. Да, идеята е въобще информацията, която те дават и тревогата, която вдигат, да бъде ограничена в тяхната тясна академична среда. Аз в тази връзка ще използвам това, че професор Кешчиев е сред нас, да го питам. По свидетелствата по делото се явяват един път и свидетелства за това, че позволи рано чрез лабораториите си установява радиацията и включването на радиацията, че е имало някакво информиране на населението в град Козлодуй през плакати, семия да не се ядат за речуци и така нататък, заради което забраняват на Козлодуй да мее. Ще такива свидетелства има. Не, мога да кажа, че няма такива неща. Значи, аз така стана, че на 1-2 май бях дежурен по централа. Бяха празници, много хора бяха по-отпуска. Пролетата беше да има по-правилни отговорни ръководители, които в случай на нещо припърват вече ръководство, да намерят колко трябва и така нататък. На 1 май редакционната установка беше нормална. Вече на 2 май, като приедох сутринта, дозиметристите ме информираха, че редакционният фонд се е дигнал 8-9 пъти. Взехме на това, обиколихме близкия район, навсякъде, като това беше ясно, показваше същото. И сега, да ви кажа, по-нататък се започна с повече измервания на фона около централата, както и на активността на въздуха. Но това вече беше на въздуха след 6 май, много хора бяха в плата. Сега, когато се върнаха колегите, тези, които бяха в отпуска и бяха с гербиотски армии и салати и т.н. При нас в радиоучилищната лаборатория колегите направиха един малко примитивен стенд, на който се виждалото на детектора и той отчита в светилидите изгледава дали има натрупан йод. Тези, които знаехте, че станала авария, щяхте, че се крие, и бяхме взели най-елементарни предпазни мерки, значи активността на нашите звезди
беше хиляди, десетки хиляди пъти по-ниска на това на хората, които дойдоха след празниците. Да, яли марули, чесън, агнета и т.н. И се започна едно масово паническо носене на пресни зеленчуци, на агнешко в лабораторията да се мери. Първоначално колегите започнаха по всичко правила, но се оказа, че това е напълно безсмислено, тъй като след няколко секунди детектора просто забиваш. Толкова мощни скоростни импулси. И тогава започнахме, имаше едни радиационни прибори съвсем груби, които бяха за измерване дали има замърсяване в ръцете. Слагаш прибора, държиш 10 секунди, ако светне зелено, ръцете са чисти, ако светне червено, трябва да ги миеш. Значи, там, със самото поставяне на някаква салата или лук, следваше червено. Никно не. Толкова беше всичко замасено. И персонала на централата не беше информиран. Със сигурност мога да кажа. Всички опити тези, които знаехме, малко да внесем яснота и да призовем за... Сериозно, не беше информиран. Предпазни мерки са върху на едно такова малко типо зверско ръмжение. Да. Руските специалисти, между другото, също, съветските специалисти, също не бяха информирани. Те нямаха също информация какво е ставало, макар че дори на високо ниво сбъдяха от колегите си в Русия, които се да получат информация. Дори се спомням един случай, когато трябваше да се спасявам с бягство, за да не бъда обвинен като агент-провокатор. Бях в София някъде 10 май и излизам там, където бяха роднини, и навънка в градинката пред блока е детска площадка с пясък, майки с малки деца, те си играят. И аз позволих да се предпазливо да им кажа, хора, по-добре се приберете децата, тук пясъка се убеда Марсели. Гледай, като скочиха едни пенсионери, едни пенсионерки, какви ги разправяте, и трябваше бързо да изнеса, за да... Много такава беше установка да виждаш как се крие информацията и да може да предприемеш нещо. Аз, разбира се, успях да предупредя всички мои роднини, приятели с телефона, какво да правят, какво да правят. А нещата бяха, мерките, които трябваше да се вземат, бяха елементарни. И доколкото съм следил печата тогава, единствено професор Иван Озунов от физическия факултет имаше една статия във вестник Труд на 8 май, в който той, макар и по-предпазливо, не беше изложил тези рискови и елементарните мерки, какво трябва да се направи, за да се намали тяхното радиационното върху хората, главно върху децата. Друго аз не спомням, господин Манджуков, той беше университет от Ревизия, от екипа на професор Мончев. От групата на Иван Озунов. Нашето не беше звено лаборатория, към катедрата по физиометрия и училище. И професор Озунов беше първият, който откри, аз доколкото знам, директни инвестиции в листа на Древен Расил. Той прави първия списък от 4 май. Ще излиза тази информация да бъде. Прощавайте, извинявайте, аз да ви попитам, защото като се готвих по тия документи, излезе една авария в Козлодуй, декември 86 или 87. Това нещо сериозно ли е?
Вижте, имаше аварии. Първата и може би най-тежка авария стана веднага след пуска на първия блок. Откриването беше на 8 септември, след тържествено продължително. В края на месец, на 28 септември, се забеляза едно необичайно сработване на автоматичната система и след това анализите показаха, че всъщност една от подвижните касети за контролно управление се е счупила и е паднала в оперативната зона в гнездото под нея. Когато това се изясни, беше поставен въпросът какво се прави. Съветите специалисти искаха веднага да се спре блока и да се установи причината, но партийно политическото ръководство каза ние не знаем колко ще продължи това и в зимата страната и трябва енергия, тогава имаше още режим не точно режим на блока, бяха разместени почивните дни по окръзи, така че да се поизравни. Вярно, че имаше такова нещо. Да. И ред други неща, и в зимата ще замръзнат първопроводи, после не може да се правим, нека дойде пролета тогава. Само че тази вече беше работила 20 дена на пълна мощност, не имаше вече много радиоактивни ядра в отделението, когато падна долу, под вибрациите, почнаха да се поделящи елементи се просупват, да излиза активността от контура, много по средата станаха едни нечовешки условия за работа, при която естествено получавахме огромни дози, много от колегите се отидоха в следващите години от различни тумори. И тази така нечовешка история продължи до октомври месец следващата година, за да се използва, както казахте тогава, напълно ядреното гориво. 4 месеца след това вадихме остатъци от водещи елементи, от касети, на неспирна така история. Това беше първата и най-тежка авария, която никъде не е описана, за която знаят само хората от моите проблеми, които са били там. Иначе имаше и други, не толкова вече продължаващи не с такава тежест, но мисля, че в 1977 година припускам на трети блок също да стане една подобна тежка авария. Значи тогава се е получило едно непредвидено сработване поради дефект на един компонент и отваря един клапан, който изпуска пара от първи контур. Те наречени компенсатор на налягането и компенсатор на обема, който 2/3 е пълен с вода, горното част е с пара, наситена пара, който служи като да диша системата, да поема всички дървични удари. И естествено, като се отваря той, започва да падва реагент от първи контур, което разбира се и ще е добре, тъй като може да се стигне там, пропусител да кипне, влажането на горивото да се влуши и след последици. Сега този, който беше дежурен тогава, операторът на реактора, вижда, че пада налягането, не вижда, просто не мога да се обясня, сигнализацията дори, че червената лампичка, която мига, че клапан е отворен, не взема никакви мерки, включва единствено помпите, които почват от нормалната система за допълване, обаче не могат да компенсират този теч. Последователно, като пада налягането, изключва аварийните защити, които тогава можеха да бъдат ръчно изключвани. След този инцидент вече направиха невъзможно да се изключват ръчно.
Пада на налягането от 125 сфери, пада 120, 115, изключва и аварийните помпи, които трябва да се включват, спада до 105, което значи точно да кипи вече водата в горната част на хилядната зона и тогава късмет влита от някъде дошъл, разбрал и препуснал дошъл, тогава вечерта се зарязва вечерата, идва, веднага вижда, че на талонките свети, ръчно затваря клапана и така беше овладяна ситуацията. Ако беше предбавено половина една минута, щяхме да имаме вече масово разхерметизиране на касети. Мисля, че това е направлението. Този човек щяха да ме уволняват, щяха да ме съдят, то се оказа, че Петя искаше нещо. Мигрунна покрай обсъждането на поведението на Добри Джулов, каква е била реакцията в Съветския съюз спрямо предохранителни някакви презервативни мерки спрямо тяхната армия? И възможно ли е от Москва да пристигат, така да се каже, разнопосочни сигнали? Тоест да има разлики в внушенията как да се реагира спрямо цивилни, спрямо ръководство и спрямо военни. И това да интересуваме, така да се каже, московската перспектива в тези две посоки. Извинявайте, малко преместих в друга. Разсъждават тук. Според мен няма данни за такава разлика. В смисъл, доколкото има данни, те са свързани с решение на Добри Джуров, който в някои от случаите се конфронтира с останалите, но да говорим за съветска директива по различни канали и за различни... Аз лично не вярвам. Нямаме данни за такова нещо, Митко. И отношения, може би. Това, което знам, не съм търсил специално за съветската армия какво се случва, за червената армия, но да знам, че от 300 000 ликвидатори в Припят няколко стотин хиляди, не мога да кажа точно число, са войници, са военни. Тоест, те се пратят директно. това аз да не се малко значи, този тип реактори бяха създадени, те бяха под егидата, мога да кажем, на военните, тъй като те са продължение на реакторите, разработвани за военни цели, за производство на плутони, те наречените графитови реактори. И точно в армията е това проекто Поступилско бюро, което продължава развитието на тези реактори, създадени на производство на плутони, за производство на електроенергия. Така че те са били те бяха по това време водещата технология за ядрена енергия. И тъй като на Запад, в Щатите, тази технология е била на времето изяснено е било, че при определени комбинации от фактори, наличието на вода и графит може да доведе до тежка авария и общо взето тя е била забранена за граждански реактори в Щатите. И трябва да започва разработването на водоводните реактори. Те пробиха много бързо на Запад. Първата шипинг порт на Уестингхаус, този тип реактор. И в Съветския съюз, мисля, че тогава, осъзнавайки това, че може би създават световните тенденции, започват развитието също на водните реактори, започва една конкуренция между, така да се каже, гражданското крило на ядреното машиностроение, на ядреното крило и военно. Но винаги
тези реактори, чернобылския тип РБМК, са били под крилото на висшия генералитет от тях и така нататък. Така че аз доста не допускам да е имало, нали, от страна на армията някакви там заповеди, нещо да се следи, нещо да се прави, да се следят войници, както видяхме. И в този филм според мен много точно беше показано как се отнасяли към тези хора, като биоработи. Няма първо въпрос, да на време. Да, аз си спомням, тук сме от това поколение, което си спомням. Аз си спомням като студентка, че в програма Время няколко дни след аварията съобщаваха, критикуваха злонамерените вражески слухове, които разпространяват западните медии, че уж в Съветския съюз било имало авария на ядрена централа. И това беше няколко дни, докато се появи Горбачов след програма Время в черно сако и с черна вратовръзка, което не е характерно. Не беше. И той... Паралингвистичен. И той тогава направи едно изявление по Централната съветска телевизия, че всъщност верно е, че има авария. Беше много сериозен, че аварията е сериозна, но че се работи за нейното овладяване и така нататък. И сега аз, разбира се, не си спомням коя беше датата точно, когато той направи това изявление. Дали вече... мисля, че по-рано беше минал 1 май, това съм сигурна. Това съм сигурна, че беше минал 1 май. И си мисля за някакси съображенията, знаели ли са, не са ли знаели какво са искали, след като от най-високо място в Съветския съюз вече е признато, това би трябвало да отприщи мерките, възможността за взимане на мерки. Макар че може би вече е било късно. И си мисля, може ли това да се някакси да се корелира тази информация, която идва от най-високо място от Съветския съюз, това признание и действията или бездействията на различните тук социални актьори, институции или фигури или личности, които са правили или не са правили нищо. И ми се струва, че от това дава някакси това, което ти ни представи, има няколко посоки, в които да се развива. Едното е международното сравнение, кой какво е направил или не е направил в другите страни. Включително за Съветския съюз съм чела, когато напредна вече перестройката, че войничетата, които са били изпратени там да ликвидират последиците от аварията, понеже станало топло вече няколко седмици, края на май и юни месец, те били голи до кръста, защото им е топло. И сигурно не са живели много след това. Така че мисля, че имаше още тогава в Съветския съюз, още беше Съветски съюз, такива обвинения, които не знам дали са стигали до съд всъщност, че компетентните там армейски командири не са направили каквото е трябвало да направят елементарно за защита на личния състав. И разбира се, другата посока, по която вече виждам, че вървите, колеги, е това диверсификация, кой какво е направил или не е направил, вече на по-ниските нива. И тук, разбира се, трябва да се намеси и професор Касчиев, защото това, което ни разказвате, е много важно и то трябва да остане записано. Тя, професор Колева, е най-добрият български устен историк. Само тя може да ви запише и такова хубаво интервю ще ви направи. Не, това е сериозно, нали, но казвам, че тя разбира какво да ви пита. Към времена и сега човешки живот никой не е бил някакъв съществен фактор за руснаците, за тяхната армия, която
е изградила победите си, това не е толкова. Аз имах уникалната възможност години наред да работя с един руски полковник, който е бил в гражданската отбрана, мобилизиран тогава от Чернобил, заминал, служил там, създавал тези самоходни, приспособявал танкови бронетранспортери за разузнаване и така нататък, който днес като дисидент беше във Вена и работеше в Венския университет, като и аз бях много да контактувам с него, да разбавям. И той ми разправя един такъв случай, когато ще ви покаже как това, далето е обяснявало реализовните рискове на войниците. Правят работата и полковника изважда напред, един шкенцелиер, един тънък став, пращаме само своите, защото радиацията минава през него и заминава и няма остава. А Деркелия, може и той ще остава. Ето това ниво. Това ниво. Аз само като кратък коментар към казаното от Дани Колева. Значи те нещата са дори още по... имаше един момент, който също ме впечатли, посолството в Бон, защото започва да падат резервации за туристическия сезон. И има паметни записки, където посланици идват и се срещат с разни хора и казват, кажете какво става, нали? Но започват да отпадат резервациите и включително посолството от Бон предлага, въпреки че самолетите са празни, да продължат да летат, защото ако спрат самолетите, тогава ще потвърдят всички слухове, че положението е тежко. Аз много нещо се казах. Само мисля първо, че хипотезата за идентифа специална от Москва не е много реалистична. Значи режима реагира по стандартите и протоколите, които той познава. Първо крие, колкото може да крие. След това, като не може да крие, почва да създава версии или вече взима някакви мерки. Понеже фокуса на твоите, тук на това, което днес разказваше в буквално първите дни какво става. Значи имаше съобщение за факта. Факта не беше оставен публициране, но беше изключително кратко съобщение. Ние минали път говорихме за него в свободно сподел, съвет или казаха, че има такова нещо. И много. Просто ясно е, че у нас едва ли нещо по-различно може да остане, след като в Съюза също не казват нищо. Значи реакцията в Съюза беше идентична на реакцията на Сталин след 21 юни, 1941 година. Той се скрива и 10 дни. Нищо няма никакво. След това се появява. Пугачов също по този начин се появява 15 дни, 10 дни след това. И оттам нататък вече, но тогава бяхме много далеч от гласността и престройките. Това беше първо ще се разправяше с режимите на шалници до 86, следващия 87, чак тогава имаше започва да се направи. И у нас също е действал по познатите начини. Няма да казваме, няма да, колкото можем ще приемем, след това ще можем да приемем, ще защото първите реакции са не какво, както страдат хората, първите реакции са за клеветническите коментари. Значи това е също рефлекс режима, който винаги не се задейства. А иначе да не приближаваме също особеността на заместник началниците. Мисля, че в днешна ситуация ще бъдем горе-долу в същия начин. Ще има прехвърляне на отговорности, на по-ниски нива, на други нива, но в това отношение. Сега, разбира се, сега не се говори има демокрация, има нали гласно всички което става, но иначе бяхте отговорности за това, защото Брексит и тогава и сега. Да, абсолютно съм съгласен. Това е смисъл. Само преди да ги получи мисля, аз точно това комплекс да кажа, че все пак, независимо от всичко, 50 тона дело, нали така, не съм го чел, как ще си намеря време да знам тук на плашката, от юридическа гледна точка също ми е много интересно, това не е тема на днешната презентация на Момчил, но все пак, макар и краткосрочни присъди около една година на двамата, някакво юридическо възмездие е имало, поне за този случай. Заместник началници, нещо дребничко,
Много ми е любопитно какво усилие е направила прокуратурата тогава. Кои са били прокурорите, все пак това е огромен труд. Нали? За да може и вие да си правите вашите изследвания. Може би едно от малкото престъпления на този тоталитарен режим на 89 година, където има една мъничко възмездие все това. Нали? Да отваря на темата за възродителния процес. Листата на Георги Марков и по-герои на 89 година. Все пак нещо е направено и най-малко изследователите в основа на тази парична информация, това дело може да си направят своите. Значи, това е едно от двете дела, по които някой е осъден. Нали? Това е едното, другото е Владо Тодоров за унищоженото досие на Георги Марков. Всъщност това е изнесено в Москва най-вероятно. Не Владо Тодоров, точно така. Напълно съм съгласен. Значи, наистина, следствената работа, която се е свършила, колкото и да бяхме предубедени в началото, бяхме абсолютно впечатлени от цялата огромна информация, която е събрана. Много. Моля? 90-та година, дата не мога да се сетя, но това, което ми направи впечатление, защото се рови във вестник Работническо дело и Дума напоследък преди първите избори, работническо дело, защото темата се вдига отново самия край на 89-та, началото на 90-та, работническо дело отразява тази комисия, която се създава в Народното събрание с един огромен чаршаф. Тоест те не крият информацията. Някакси впечатлението 90-та година е, че отново пускат всичко към заместниците. Към това, да направите, че приема това, което коментирахте, че генералитета не е облечен в делото. Доколко може да се мисли, че това е, защото Джуров съдейства в някакъв смисъл на реформаторското крило, когато на английския плевно се случва, или пък обратно, за да не трупа някакъв авторитет последствия, нали, пред обществото, че се е нанесено, не влиза в. Но това са може прекалени аргументи, но ми хрумна като някакво. Аз не знам, някой трябва да каже, имат ли право цивилни прокурори да разпитват военни? Няма проблем. Защото по делото свидетели генералите Терчо Папазов. Да, точно така, да. Гражданство отбрана. Те също са Да. са, но баш военните са изключени. Изобщо това дело използва ли се новата партийна върхушка да, така да се каже, да уязви? Кое да има? Какъв е въпросът? Извинявай, аз някакси не го разбрах. До каква степен, още въпрос, до каква степен това дело влиза в този най-общ дискурс, възмездие за Живковата администрация? Влиза напълно. Извращенията и така наречения Тодор Живков и неговия антураж. Както един офицер задава въпроса, но кажете кой е този антураж, нали? Кажете имената. Да, общо дето влиза изцяло в публично, някакси да се отклони вниманието в тази посока от другите неща. Но това е вече много смела хипотеза. Не мога да го кажа. Първо бих обърнал внимание, че водещата изследовател по делото е известния Ангел Александров. Доен на Матеевски Дограм. Така е разгледал ли? Той е слушал изключително работа. Само, че какви политики е прокарал, допълнителен въпрос, който аз не съм занимавал. Никой, извинявай, Ангел Александров е също следователя на този писателя, на Петър Манолов, да, Петър Манолов. Даже има видео как разпитва Петър Манолов и там се държи изключително неадекватно, докато тук изглежда много адекватно. Преди около половин час нещо спомена Ангел Александров, да му почетете мемуарите. Да му вие написа мемуари. Той разследва самоубийството на генерал Кашев в тази резиденция в Хисария, която сега е част от Военно-медицинска академия, но вече е затворена. Това е 70 басейн. И след това са се опитали нещо да го разследват, дали не е манипулирал погледа. Това ми е много любопитно сега, което разбирам, че той бъдеш по това дело. Дали няма нещо и там, не знам.
Много следователно Доган също. Този опит, който е направил 80 година поводото самоубийството на генерал Кашев, след това е имал някакви неприятности. Най-чиста хипотеза е, че той в провеждащата обстановка се опитал да направи кариера с това дело. Да, това е И се опитал да се държи доста професионално. Да. Това, което дава наклон на делото, на къде да се върви, са тези, които аз наричам мускитарите. Значи Цветан Бончев, Иван Озумов, от ВМА, Белоконски и Босевски, които са основните хора, които свидетелстват в началото, първо дигат медийна пътекона, да го кажа по-грубо, още декември 1989, това е голяма изложба, за да направят серия от публикации за голям медиен шум се надига. И в някакъв момент едно от техните публикувани становища относно отговорността на лицата и институциите за Чернобилската катастрофа в България, това нещо го завеждат в следствие. И от тук нататък Ангел Александров до голяма степен следва това, което те свидетелстват. И това е неговата пътека. Те, понеже пътека е преследване на виновност. А те, понеже са патронизирани от Добруджиев, те са патронизирани от две места. Военношното армията от Добруджиев и втори път от Георги Роднов, за да не пострадат и за да могат да продължат да изследват. Поради това, вероятно, и специално от Джуров и армията, може би поради други съображения, мога да преценя, са пощадени, да се каже. Някои от тях бяха агенти на Държавна сигурност. Знаете. И Босевски осветен, за него се не вижда добре. Не се съмнява Георги Александров, на Държавна сигурност. Той си е там от друга кариера. Да. Иначе с стопанска линия. Само една вметка, защото е важно в тези изследвания, моята сфера е съвсем различна, но бях точно в армия, 76 години. И за така нещастие и възродителния процес, за грешките и аварията, нищо не знаех. 26-та танкова бригада, никой нищо не ми каза и малко бях, разбира се, вероятно изнавам да чуя един път за поведението на генерал Добродуров, но по места инновациите се правяха точно това, където явно местно култура, защото при нас бяха изтегляни явно от пазара в магазинната мрежа салати, бяха докарани в отделението. Убил. И ние не знаем. Разбира се, някакви старшините подсказаха след няколко години какво се случва. И малко по-късно правим за авария. Така че едно е в София и това, което в документите днес ще ви виждаме. На практика по места било то поради чисто верни на режим, да не кажем нещо лошо всички големи брат, или чисто далаверене, която се движи по места. Това не е било грижата за войската, както бихме искали и се радваме да чуем такива заявления. Така че имаше и по-различна ситуация по места, но и пропагандата, и цялата тази машина, която беше правена тогава, чуваме с удоволствие хора, които знаят и познават това време, и също време и хора, които се интересуват да разберат повече, много е ценно това, да се прави. Се надявам да някакви гледни точки и да кажем големите за тази колективна памет, която искаме да изградим и да остави, колко се може по-реалистично, не е подковано с една или друга идеология. Мерси. Трябва да кажа, че аз началото бях малко скептичен към, как да кажа, това идеализиране на армията по ред причини, но действително по документите го има, включително и мене ме впечатли тая листовка, нали, с какво да правят войниците, която аз не бях виждал. Но вероятно всичко е ограничено в някаква, нали, до някои поделения. Да, възможно.
Ще сложи край. Ако няма някакъв изключително наболял въпрос, можем да затворим днешния семинар. Благодаря на всички, на нашите домакини от КАС и на Момчило Методиев, нашия прогресен лектор. Много втория път е най-труден, от тук нататък вече е традиция. Лична пикантна за образите на героите. Да. Така ли? Да, бе, вярно, бе. Знаеш ли, видим, Нещо ми се събравя. Как се спира да? Не, това е само.